Ja, das ist gut. Имам преди час, като го пълна, после в компютъра ще го барангай. Фокус е там сега, виж? Колко добре се виж. А, строп? Строп, ето го, и за строба ми е нахарен се на най-движена. Е, сега ще го изкарам, ще го запаля да се види, да го погледам. Това? Ако не съм го забрал включен и да му е паднала батерията. Май свети нещо. Я виж, през... то ще се види през нощ. Май... Не, мисля, че е заминала батерията. Нищо не мърда. Да. Ама то е ясно, че се вижда, човек. Да, то... Лазер да излезе ли, това ще излезе, не се сещаш? Да, то това ще по-смина. Така че няма да... Чакай сега. Infrared point. Ето сега. Чакай сега. Ето, да, всъщност... Е, къде е точката в земята е в момента? Да. Дигни напред. Идеално, ето. Чакай сега. Това е инфрачервения фенер. Да. Тук ама няма нужда. Няма нужда даже. Да, бе. Я пусни без лазер, без нещо, няколко търсак. А, само търсаците? Да, напред. Чакай, да пусни. Чакай, само аз да оправя фокус. Ама вършно качу. Аре де? Ето го фокуса. Задържи го и готово, то почва да мига. Ето. А, буде. Да. Чакай. А, би ли угасил само за малко това? Дай малко надолу обаче, защото според мен е. Идеален си. Само... Да го бяхте напълни, да? Не, да бях сложил пълнител. А, да го изпочва това. Гей, Коста, дай. Това да, по-скоро отстрани някъде да се обясни. Я чакай се. Иска. Дай. Идеален си. Дай пак. Перфект. Значи за това съм 200% сигурен вече. Е, тя е видима светлина. Чакай сега. То тук не го лови. Стреля надолу в пътеката, аз там гледам. Идеално се виждам. Перфектно. Да. Я преснах някой дърво. Я малко рикошети. Ето къв оградата. Чакай, ето къв отпред. Виж, че ти си рикошерал. Идеално. Имаме го. Дали ли на човек как се вижда? Сега това е. Аз, че хора, мора всичко. Аз снимах през цялото време. Тук няма да е... Ивчо, това е... Беше 20 кинта примерно. Това е на GMP, обаче Тимо има по-голем модел, да е пак червен подсветка. Когато е просто разфиксирано. 4000 съм го напърчил на едно. Да. Е... И няма никой. Е, има, но... Мисъл, не е като на твоите. Е, това не е движен, брат. Еми, това е същото, просто без това модул. Е, това дето го държа в ръката, се струва към 4000 долара. Ако не е нагоре. 4000 е там, тук е... Да, тук е по 3. Да, добре.